А сега аз ви предлагам да се запознаем с едни чужденци, които са избрали да живеят в България. Ние българите често мрънкаме, преди малко и ние самите го направихме по повод разни особености на нашата действителност, но много често се случва хора отвън да дойдат и да намерят България, хората за по-доброто място и по-добрите хора, сред които да живеят. И това е направено полско семейство. И с какво всъщност градът на люлеците Ловеч превъзхожда Краков, ще разберем сега от едни амбициозни чужденци, разказва Цвета Тарасова. Марчин Милуш живее в едномилионен Краков, където има собствен фризьорски салон. Щастливо женен и с една дъщеричка, животът му изглежда безоблачен и напълно уреден. Живяхме, разбира се, в хубав град, финансово бяхме много стабилни, да кажем, нищо не ни липсваше. Обаче живяхме толкова бързо, всичко се въртеше почти до работа. И за съжаление забелязахме, че ако всичко ще тръгне в тази посока, можем да загубим нашето семейно щастие, тези хубави отношения, които имаме с детето. И затова решихме да опростим живота си, да променим нещо. Тази промяна полското семейство намира в България. Заради една доброволна дейност, в която участвахме с жена ми, имахме възможност да пътуваме в България. Това беше преди 4 години около. И тогава бяхме 2 седмици в Плевен. Но тогава срещнахме едно много хубаво семейство, което живяло в Ловеч. Поляци. Те от около 7 години вече живяли тук. И така, те ни поканиха на гости, айде да видите Ловеч, хубав град, ще дойдете при нас. Но защо да не? И дойдохме. Марчин и съпругата му Елника мигновено се влюбват в града, разположен на двата бряга на река Осъм, въпреки лошото време, което ги посрещнало. Валеше и облачно, мрачно, страшно. Обаче Вароша, сякаш много ни харесаше тогава. Беше като от една приказка, тези павета така блестили, тясни улички, прекрасни къщи. Освен красивата природа и спокойствието, най-силно впечатление им направил начинът, по който приятелското им семейство се устроило в българското 20-хилядно градче. Взехме решение с жена ми, че и май ние искаме да живеем така. Много ни беше така хубаво, че те толкова променили живота, а сега се радват, например, че взимат от една баба от село 10 литра мляко, правят се сирена и други работи. Мислим, мале, какви неща, нали? Просто такава промяна и тези хора са много щастливи. И ние искаме така. Така преди 3 години семейство Милуш напуска родния Краков, а Ловеч се здобива с 3 нови жители. Началото обаче не било никак лесно. Най-големи трудности Марчин срещнал заради езиковата бариера. Веднага започнах работа, отворих малък салон. Това беше наистина страшно приключение. Горе-долу разбирам какво иска една жена да си направи на главата, обаче все пак може да иска само краища, а не сега да се подстриже. Тези приятели ни написаха на едно лист, че основни въпроси за клиенти, какво искаш, какво не искаш, какво може да отговори и така нататък. И така се опитах да разбера какво иска. Сега вече усвоил езика и се чувства като у дома. Никога не попада в задръствания и с гордост кара червения си мотопед до работа. Според фризьора, в Ловеч е преоткрил малките неща от живота. Чувстваме се всички по-добре, заради това точно, че живеем по-бавно, нали? Имаме време и за такива общувания с приятели, да се срещнеш, да излезеш на разходка. Затова, за съжаление, в Полша хората имат все по-малко време. Такива ежедневни неща дават много удоволствие в малък град, като Ловеч, който е наистина уникален. Макар че сме вече 3 години, многократно се чувстваме все едно, че сме на почивка, на ваканция. Работата във фризьорския салон също върви добре и докато в началото започва с най-много един клиент на ден, сега вече прави прическите на дами от целия регион. Основното правило за поляка е винаги да е изступан на работното място. Опитам се да изглеждам така по-добре, отколкото ежедневно, понеже това е израз на уважение към клиенти, които ме посещават, искат да са при мене, не при някой друг. Затова
33-годишният мъж споделя, че бързо привикнал към местните традиции и никога не се е чувствал като чужденец. Od samo načalo, като дойдохме, като се настанихме, едни наши приятели толкова чудесно ни посрещнаха. Даже направили един транспарент. Беше прекрасно. После, когато започнахме да живеем в другия квартал, още не съм внесъл багажа вкъщи, вече с един съсед дошъл с ракия да ми каже добре дошли. Въпреки че понякога изпитват носталгия по родината си, Марчин и семейството му вече приемат Ловеч като свой истински дом. И имаме много приятели нови, които са наистина чудесни хора. Толкова добре се чувстваме, че ако би се наложило, надявам се, никога няма да стане така да напуснем Ловеч. Това би било с огромна болка в сърцето, да оставим тези хора. Би било много трудно.